Има моменти, в които обичаме да сме просто семпли, но има моменти, в които обичаме да сме стилни и във всяко нещо да е пипнато, да има детайл. А ето днес определено има. И това е Maserati Grecale M182. Първото по рода си леко SUV кросовър, но луксозно. Днеска ще го разгледаме, защото то е супер високотехнологично и вече е модерно. Дет се вика, един бутон няма никъде. Грекале е полъха на средиземноморския бриз. Днеска бриза определено не е средиземноморски, е доста хладно, но всъщност какво е това нещо? Това нещо е първото по рода си, по-малко от Леванте, в класа на Стелвио, в класа на X3, X4 и всъщност това е един автомобил за тези хора, които искат да бъдат стилни, но не искат да бият на очи като в цирка. Просто да покажат класа. На платформата на Стелвио и на новото Гранд Чероки. 1870 кг с уникално задвижване, икономично, компактно, за всеки ден да си със стил и със вкус. Прави се от 22 година, разбира се, италианско. И днеска ще разбереме и ще видите какво е да си пипнал детайл. Тук тенденцията каква е? Да е футуристична и различна. Когато я загледате и разгледате, няма как наистина да я сгрешите с никой друг автомобил. Като започнем от рашетката, тризъбеца, фаровете, отворите. Имаме три модификации, така да кажем. Имаме Gran Turismo нормално, имаме Modena и опция, разбира се, Трофео. Там е много яката работа. Него ще ви го покажем в друг епизод и скоро ще очакваме електричка. Опа! Както ви казах, детайла е над всичко. Всичките системи за сигурност, разбира се. Тук имаме следене на ленти, имаме система за сблъсък, имаме камери 360 градуса, адаптивен автопилот. Както, разбира се, адаптивни фарове. Парктроници и никак не е ниско. Така че чудесно, ежедневно. Имаме предно разположен двигател, като не е опция, а само единствено 4x4. Тук интелигент. Имаме водещо задно с помощно предно, което прави автомобила спортно управляем. Защото не забравяме, че Maserati всъщност е точно това. 19, 20 и 21 цола според модификацията и според това какво ще си поръчате. Огромни спирачки. Имаме два вида окачване, имаме нормално на пружина и, разбира се, въздух. При въздуха имаме офроуд режим 30 мм нагоре и 15 мм надолу при спорт. Това какво ще изберете е според вашите нужди, разбира се. И, разбира се, важи също и за джантите. Колкото по-голема, толкова по-красива, обаче по-ще друса. Имаме спорт. Откъде идва спорт? Карбонов кардан. Оттам насетне. Имаме нормален диференциал при GT-то, обаче при модерната имаме механичен с повишено приплъзване. Като опция може да го поръчаме. Спорт. Искам да видя сега дали ще се изненадам, защото при Alfa Romeo там стърчат едни железца и не е толкова впечатлящо обаче. Тук тризъбеца сега ще ни каже. Искам да ни покажа как се отваря предния кафа. Гледай как бърза. Хоп! Да ни покаже какво се случва. Случва се, че има тризъбец. Maserati. Тук имаме няколко варианта. Имаме 4-цилиндрово турбо. 2000 кубика, 300 конски сили, при модена 330 конски сили. Директно впръскване с мек хибрид 48 В, който спомага. При трофео версията имаме шестак битурбо 530 конски сили.
450 Нютона при 2000 кубиковия и 620 Нютонметра при шестака. За трофеото и за електрическата версия си говориме по-натам. За какво да внимаваме ли? Всъщност не знам за какво да внимаваме, тъй като Auto Italia ни предоставят 3, 5, 7, 10 години гаранция. Това вие ще си изберете, даже без ограничение в пробег. Въобще не ме интересува какво ще се случва в следващите 5 години. Само ще го цъкна да го чуя. Не трепва! Малко странно, като сега едни букси, едни кабелчета така. Са понаредили едни мъркочлета, 48 волта, не искам да пипам. Трябва да знаем откъде сипваме течно за чистачки. Но най-вероятно го карате вие или женати, това работа имат, те ще сипат. Отваряме вратичката, истината е, че трябва да свикнем с дръжката. Отваряме вратата и ни пада чинета обаче. Леле, леле! Кожа, карбон дълбок, шевове, мултимедията, ау, ау, ау! Изключително удобно, изключително комфортно и разбираш, че няма абсолютно нищо общо нито с Чероки, нито с Алфа. Просто онемяваш. Като тръгнем отгоре, от тавана, който е адски мекичък, минеме през сенника, детайлите, детайлите, докосваш и ти е удоволствие. Отвараш и виждаш осветлението и подсветката на огледалцето, за да се огледаш. След това отидеш в осветлението на автомобила, бутоните, управлението на тавана, таблото, което е изшито, духалките и големи TFT дисплей. Палиме с лявата ръка с палец. Централно табло, което разбира се е абсолютно и само дигитално, което от левия палец може да настроим и да влизаме във всяка вид режим и да си го подреждаме и да си го конфигурираме както искаме. Отваряме големия дисплей, който всъщност това е цялата мултимедия и управлението на автомобила. Долния дисплей всъщност е управлението на климатроника, фаровете, седалките, системата за спускане, защото има старт-стопа, парктроника и разбира се ESC-то. Може да го изключим. Това нещо просто автоматично ни вкарва в 2023 година. Зареждане на телефона, не само тук. Отделно имаме жабка с нормално USB и Type-C. Седалките адски удобни, кожата, подгрев и обдухване. Всичко е тъч плюс. Разбира се, подгрев на волана. Контролер, препратка може би малко мяза на Porsche, но всъщност това въобще не ни интересува, защото тук ни е Drive мода. Имаме Comfort, GT и Sport. Това е в нормалната версия, като в другата имаме Off-Road. Имаме и Corsa. Интересно при часовника, че всъщност Maserati винаги се гордяли с техния аналогов часовник. Но тук всъщност отиваме в менюто и може да го сложиме в Classic Sport. От тук обаче може да е компас, може да показва педалите, даваш ли спирачка или си дал газ, защото почваш дал съм. Така и може да мери и G-то. Много яко. Отваряме задната врата, почти 90 градуса. Лесен достъп. И определено има място. Определено има място и за главата, определено има място и за краката. Подлакътник с двоен къп холдър. Много удобен. И ето го другия детайл. Искам да видите. Плат. Уникален плат, мекичък, който е сложен на гърба на подлакътника. А не е просто пластмаса. Е, това е яко. Седалките се делят 40-20-40. И на подглавниците, разбира се,
Ти завец. Самото бутонче, само го докосваме и свети. Сега ще отворим тавана. Яко. Имаш и стъклен таван. Аз не мога да се разбирам с долния датчик, всички други го правят от първия път, това е самата истина. Голям плюс, отваря се над 1,90 багажника, което е важно, да не си удряме главата, искам да видите каква лека кора има, плюс още една. С канал за плъзгане, което е супер адекватно, не се разпилява, като при някои вагове. 535 литра багажник. Плюс леко мазенце с компресорче за гумите. Халки за връзване и дърпаме и става 1625 литра багажник. Което означава, че без проблеми може да полегнем в Грекале. Вятъра да ни носи. Къде няма да ни носи, ние ще си почиваме. По същия начин може да затворим с кръчето, но има опция и от бутонче. Камерката и наистина нямам търпение да го покарам, да видя има ли обаче детайл и в управлението или просто е само направена на вид и на пипане. Само ако обичаш да те чуя. Има гласец. Да. И леко и помръдва. Мире, не, сега ще ти дам газ. Добре. Има звук. Натискаме бутона. Свети мига. Одобряваме какво ни казва на зарати. От 3 до 7 секунди отнема да си сложим колана на първо място, защото тога работят всичките системи за сигурност. Включваме директно и тръгваме. Единствено и само автоматична скоростна кутия. Първото нещо, което трябва да разберете за този автомобил е как да си отворите вратата, че трябва да бръкнете и леко да стиснете. Второто, че трябва да запалите с палеца на лявата ръка. И третото, че скоростите се включват от таблото. Виж, от вулана, хоп. Не можеш да объркаш. Де? Пускаш спирачката и тръгваш. Ако се е пуснала електрическата спирачка, се маха от лявото коленце. Още при потеглянето всъщност разбираме, че това не е джип. И то не е джип като усещане, защото тук имаме определено усещане за адски лек автомобил. Тези всички алминиеви сплави, които са използвани, са направили така зарати, че автомобила SUV-то, луксозния кросовър, се кара адски леко. То е удоволствие да завиваш. Не забравяйте, че имаме задно задвижване с помощно предно. Това означава, че автоматично я прави като спортен автомобил. Включваме я на комфорт и ползваме най-мекото на автомобила. Само една единствена кутия. Да не кажа най-добрата, много добрата, 8-степенен ZF. Всъщност какво имаме в автомобила? 2000 кубика турбомотор, 4 цилиндров, 300 конски сили, 330 зависи от модификацията, плюс 4x4 задно, основно с помощно предно. То прехвърля колкото му е необходимо и както е сметнало за добре пред. Кутията не искам да я коментираме, адски послушна, адски комфортна, в момента в който я завъртите и я сложите в GT, колата става една идея по-живичка, излизат ви картинки, които ви показват всъщност къде се намирате и колата започва да се движи леко по-остремено, примерно извън градско, защото градско трябва да се движите плавно и леко. Когато завъртиме на спорт, колата вече става шумна, става по-рязка, става по-твърда и започва да се напряга.
На каква цена? Отваряме нашия регулатор Mobile BG и искаме да видим има ли обяви. Имаме. Тук нещата започват от Auto Italia. 145 000 лева е първата обява без ДДС. Так може да удариме и 300+. Зависи от модификацията, зависи от модела, зависи кой мотор е. Все пак да не забравяме, че трофеото отговаря на Empower и на Macan, на турбото. Но най-хубаво за това нещо, за да попитате и да видите кое колко струва и как е, Auto Italia. Те ще ви разкажат подробно и вече може да си персонализирате модела. Сега едно от нещата, което искам да направя. Отиваме на спорт. Без да пускаме Launch Control. Просто даваме газ. И сме доста впечатлени, защото това, което виждаме на таблото, тъй като тя замерва, е 5,3 секунди от 0 до 100. 5,3 секунди е доста бързо. 240 км максимална скорост. И това е при слабата версия. При трофеото нещата са страшни. Имаме около 3,6 секунди от 0 до 100 над 285 км в час максимална скорост. Якола! Всъщност се оказва, че това е най-достъпното Мазерати до момента. Като парички. Яко. Кеф има определено. Лекотата на управление. Сега обаче искам да направя нещо. Да видиме става ли за SUV. Ще влеземе в поляната. Колата стъпва много хубаво, много добре се движи и по черното няма остри. А всъщност много плътно като гумена топка. Без абсолютно никакъв проблем. Зависи, разбира се, какви гуми сте подбрали. Днес сме с зимния пакет, който са високи и възможно най-малките 19, който е страхотно. И ряза е супер. В крайна сметка, ето, караме си по черното, но всъщност какво правим? Изключваме ESC-то, за да може да си го лъзнеме или ако има нужда да пробуксува. Ако можете, като не можете, тя си знае какво да прави. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни, бричка.com, Facebook и Instagram. Влизайте във всички брички.com, за да проверявате всяка събота и неделя къде какво мероприятие има и да си оставате мнението за автомобилите. Сега обаче всъщност какво е заключението от Мазератито? Няма как да не ни харесва. С него ежедневието е изключително. Той просто е различен, луксозен, компактен, комфортен за всеки ден и за навсякъде. Браво на тебе, наистина. С кеф мога да си носиш името и три зъбеца. Яко е! Както казах, всичко е в детайла. Ключа, искам да го видите. Гледай. Изкуство. Оттам перата. Той няма нужда да включва, защото тя кутията си знае, обаче ти я обожаваш и постоянно искаш да цъкаш. Уникално. Вулана. Гледай, искаш да го завиваш. Чувстваш се на готино место.